Ожили една пчела, взехме и ни работи там от кактус. Малко бодлима по ръцете, ама нищо. И пчелата леко ме ожили, защото настъпах едно гнездо. И тук сега влизаме навътре в една скала. Ето го Ихо. Държи с едната ръка за възгледници. Ето Ихо. Тук даже пада вода. Излъжи това, окей? Да. Тъй, смей се, смелчагата. Ти бе? Голям се смелчага се прави. Тъс пък и тя пътува. Снимай горе дупката. Тунел, в тунела има светлина. Това е целият проход на Калпе догоре на скалата. И тук вече идва цивилизацията. И така. Ето цивилизация. Намествам камерата. И това беше проходът на Калпе отгоре. Снимки, видеота, всичко правим. И това е. Качват се още вода, на облаците идват и нещо не е много приятно, като идват облаци, защото ако те завали и после няма как да слизаш. Камъните са ръбести, остри. Ето тук има едно долу, да бележете. Какви камъняци, води. Хубаво е. И тъй. И сега караме за надолу. Чакай, че не искам го снимам. Сега караме за надолу. Здравейте, госпожа Евдокия. Как беше проходът на Калпе? Много страшно. Беше страшно, нали? Да. Щяхме да се причукваме, да падаме, главички, гърдички, краченца надолу. Къде е гордото, вече който не е гордо. Гордо! Как беше проходът на Калпе? Къде е Ихо-Пихо? И ето го шефа Дон Галиндо де Кастилия и Леон. Галиндо, как беше прохода? Muy bien. Така, muy bien, само че пада, малко пада. Камъняци, връх, но си заслужаваше. И мен ме обжули една пчела, а няма нищо. Или оса, или ко беше, то не мога да сетя. Няма нищо. Качихме се горе на най-високата точка, може би в Комунидад Валенсиана и в Калпе, разбира се. Това беше всичко от мен и заключвам моето интервю.